И здравейте хора! Забравих да направим интрото, защото съм тъп. И сме в Западен парк, тук на Секрета на Степапа. И ще скачаме линия. Добре. Опа, линия! Така. Опут. Майко, уипче, ама малко го пролетя. Сега скочи степ-ап. Оп-оп, степ-ап! Бррррт! Фак, не мога да си стъпа напред. Не! Бати, какво палите, бе? Стига, бе! Какво правите, бе? Стига, бе! Какво направихте, бе? Видях това всичката на камера, сега ще ви качим в YouTube. Станете да го преписали всичко помпа. Да, аз съм пишал. Вие какво палите мене, докато ме няма? Специално за тебе. Като поздрав, че. Бати гуфия дъбъл джъмпа, бе, брат. Аз тръгнах да снимам в последната секунда, бе. Имат схват камера. Оп-оп, степ-ап! Гладия зад седи. Бати гнусното. Добре хора, са се катериме тук по първа писта на Западен и ще я скачаме. Ще се върна като сме тръгнали. Добре, сега спускаме първа. Опа, първа писта! Ой! Това няма го скачам, че не мога да стигна до края. Малко трябва да намаля, че излетат виражите. Няма сега скачам блато, че не съм го скачал от 1000 години. Тя да не мина през лайната да се окара. О, фак, колко прички. И тук спираме на дропот. И съм тук на дропот. И сега да видим как видеото е станало. Аре, като тръгнем надолу, ще пусна пак. Чао! Оп! Майко, там долу има един дроп и пребан и един граб на това. Тук и това е пребан скок. Ще тук да не се откарам. И перфектно. Едно менюче. Ох, не мога да се кацам. И сега ще ходим малко градко. Да покараме, докато не се стъмни. Ако чувате вятъра, съжалявам. Еги. И аре... Тук сега искам някакво мелниче да пробвам. Ама тук са на долнището. Чай да пробвам един меню! Че тъмън се пуснал GoPro-то. Какво? Ай, дупка. Леле, брат, ако бях минал през дупката.
Не. Не. Сега ми се получа. Нищо за една 2 секунди ми се получи. Добре. Нещо горе на GoPro-то. Тихо малко. Хора, буквално скочих. Някакво супер малко такова. Как се викаше това, бе? Какво? Шахта. Да, буквално скочих някаква супер малка шахта и обтегача ми реши да прави гейски трикове. И сега си еба майката. И ще го водим в байк центъра да му слагаме сингъл. И това е моят екран на видеото. Пожелавам ви приятен ден и довиждане!